така, здравейте хора, аз съм Кици и днес, както сте разбрали от заглавието на това видео, стъклото ни е мръсно. Да, ще направя влогче, което ще е за отиваме за Бански, за неща, за морето. Да. Утре на море. И може да ни купят кейсове, не съм сигурна. И няма да ни купуват. Има тънки силиконови. Ама добре, окей, щом няма да купуват. Аз съм съгласна да ни купуват. И с 98%. Още малко. Да, намерихме приложение, което може да снимаме на телефоните. О, готово! Чакай, стой. Много яко. Обличай се. Ето е Майла! От кога не съм я показвала? Да. Наистина. Малино. Тя отиде на терасата. Стенито хубаво дупе. Заглавие. Хора, мисля в моите влогчета да казвам с какви дрехи, откъде съм, но това всъщност не, това е тъпо. Да. Хаштаг. Така се събуждам аз. В леглото просто. Така. И да, малко ще спра клипът. Малко ще спра клипът. Ето Майла. Чушка. Чуши, гледай тук. Виж тук. Писто и тук. Писто. Тук ме. Не, къде? Те гледат това. Вижте една пеперго да гледа. Фокусира пеперудата. Имаме още една голяма. И така, хора, малко ще спра клипът. Да излезем от вкъщи. Когато вече сме в колата, ще ви кажа. Не, когато излезем. Бле, това прозвуча тъпо. Айде бе! Айде бе! Виж тя каква е сладорана. Бомбончи. Ще изведа първо. Хора, сега извеждаме първо малината и после ще правим самото влогче. И кака. Много яки са. Лампа. Да, тия са много яки автоматични лампи. Искам да фокусирам пути. Фокусирай. О, путито ти фокусирах. Са много яки. Малко е гадно да снимаме и двете, защото доста дърдори ми се объркваме, се оплитаме, но такъв е живота. Хора, ако искате още влогче, поставете лайк на този клип и пишете долу в коментарите какви други клипчета искате. Ах, какво е красиво. Къде е мама? Не знам, трябва. Накъде бе? Едната? Ето допето намери. Зеленичко. Фокусира земята. Малко спирам клипа. Хора, има малко вятър, много вятър. Паковка. Оп, не трябваше да виждате нашата джипара. Тара! Това е Майла, тя сигурно сега ще се изпише, ще се издака какво ще направи тя. Предаваме на живо от тревата с Майла. Да, предавам на живо. О, колко е глътка. И Майла се ре. Чака. Не дайте да показва, не дайте показва. Само лицето ще покажа аз. Чака. Милата. Ето мерето. Смазна коса. Фокусирахте на хубавия фон. Да, хора, ако миналия път не сте видяли... Колко яко ти фокусирах телефона! Хора, вау! Миналия път, ако не сте видяли телефоните, ето така. Тук е за усилване, тук е за намаляне. Да. Има нещо като две светкавички, много хубава камера. Тук е за усилване, тук е за намаляне, тук има двойно фенерче и тук камерата. Да. Много са прекрасни, много са хубави. И нищо не ми е на фокус. Уау, хора, вижте колко е готино замъглено. Фокус. Yes.
Жоинг. Уау, колко яко се обърна. Уау, хора, вижте. Вау, това е много красиво тук. На телефона. Тук сме в джунглата. Правят векът с телефона. На някой може да стане лошо, тъй че спирам. Ето е малината. Ей! Това е така ми! Ей, мръсен. Мръсна земя. Майо. Просто майо. Тя си мисля, че ще я прибирам. Хора, ето вижте нейната дупка. Майо, чива от там. От миналото лято някъде я рови, мисля. Вижте. Ще тя е огромна. Ама Майо, чива, искам да ти фокусирам дупката. Чива. Дупката. Добре. Фокусирах и дупето. Гледайте, хора. Вижте колко е сладичка Малиндра. Майо, Стела. къде е писто? Къси го, къси, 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 къси. О, тя още. Къси, къси. Къси, бе. Къде е писто? Писто, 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 писто. Писто, бе. Писто, писто. Къси го, къси, къси. На този красив фон. Сладорана. Гледайте как е застанала, как се разчекнала. Сладоранка. Виж. Помислих се, че не снимам. Цензурирано с на едно допитуй. Окей. Покажи на хората. А, Не така, виж от моята. Ти и фокусираш само, примерно, само цветите. може отзад, може само отзад да фокусираш, може и отпред само. Гумата не е хубаво. Ето хора, вижте колко готино фокусира. И вижте хора, вижте. Така си е. Да. Тук е някакъв ремонт. Господин Писанчо! Господин Писан! Мяу! Здравей, той е Крава. много миличък. Той е крава. Много голяма глава има. Да. Няма нищо. Участва в някакъв бой му е такова, но... Има изкривено Нокетчето. Ето тук има кръв. Красавец. Много си готин, бе. Вижте го какъв е годовен. Ох, най-хубавата маса. Това е най-хубавата гледка в нашия блог. Така де, извън нашия блог. Хора, вижте! Господин Писанчо. Не! Бягай! Бягай! Майла, много си проста. Абе, остави животното, ма! Остави животното! Майла! Хора, Майла гони най-готината котка. Тук няма нищо. Така, хора, мисля до тук да приключвам този влог. Добре, това беше само клип, в който извеждаме Майла навънка. Да, защото стана 8 минути, а аз исках 10 минути да направя влог, в който отиваме до Джумбо или някакви такива магазини. И така, хора, надявам се да ви е харесал, този гаден театър не ми харесва на мен. Така, хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палче нагоре и да се абонирате за този канал. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!